Леко натоварването. Това тръпате. Топичка, а? Дай на пресекулки така, по 10-15 секунди и го спирай. Знай как се е накорил. Давай пак. С газ. Пази се. Отмутай малко да долу на тази страна, че не отидеш долу. Отпусни ги и го намотай наново, бе. Кажи му да държи джипа. Лидия Манева. Чакай, ще съм загрел, бе. Янкове, голяма хубаво, я не си вие са, Не, аз влизах, въртежка оттам, пробвах оттам, направи и влизах тук. Ти излезеш, влези пак. Да направи тук назад да си излезеш. Давай газ. Гледай отзад, що става. Това няма ли излезе вече? Така става. Съединител ли? А не, то отзад те са... Онаки излезе, бе, Яно, още малко и трябва на тази задната. Ама он още малко, като се качи задната и си завия сам, бе. Завие, бе. Абе, тук ти завие, бе, тук, бе. Само задната да не се качи. Дай, опитате ли ки излезеш? Дай малко. Трябваше да излезе задната да ви изкара, бе. Дай леко, дай. Газ, бе, не леко. Как няма влиза? Утре пак също такова, няма влиза. Он защо си купил джип? Си оплати това е лапа. Ай, Красив. Чекай. това ме ли папа гледа, Юра? Стига, врей! Пали го си! Всеко друго няма ли? Сериозно. Това си е добре. Тук трябва след, братов. Навиваш леко лепо. Стига. Работиш хидравлика да пусти го. Пусти го! Волана са, бе. Пусти са волана. Аз казвам, работиш хидравлика